Здравейте! С нас е представител на фирма Sky System да ни разкаже повече за фирмата си и за сътрудничеството с нашата платформа Daibao. Здравейте! Здравейте! От колко години съществува вашата фирма? Нашата фирма съществува от повече от 3 години. С какво точно се занимавате? Занимаваме се в бранша сме с соларните системи и изграждаме фотоволтаични централи. Добре, ще ни разкажете ли за проект, с който най-много се гордеете? Един от интересните проекти ни беше комбиниран проект, който е фотоволтаична система за предприятие с батерийна система за съхранение на енергия. Като интересното беше, че системата за съхранение на енергия беше външен монтаж. Добре, а защо клиентите ви се доверяват? Доверяват ни се, защото държим на качеството. Добре, а какво бихте посъветвали клиентите? Би ги посъветвал да използват платформата и да се доверяват на доверени фирми, които държат на качество и на точно изпълнение. Добре, вие как разбрахте за платформата Daibao? От интернет. От колко време имате регистрация в системата? Повече от година. Доволни ли сте как работи? Доволни сме, но може да се подобри. Добре. А как е подобрило, да кажа, вашето свързване с клиентите? По-лесен ли е такъв начин и такъв вид свързване? Да, лесен е начинът и е бърз. А какво точно най-ви харесва в платформата Daibao? Че има конкретни запитвания точно по темата, която ни интересува. Лесно ли е за използване от страната на майстори? Бих казал, че да. Добре, и бихте ли препоръчали Daibao на ваши колеги? Да. Благодаря ви!